Военните контроли. Давай напред. Навръщане, колко километра? А? Колко километра е навръщане? Навръщане, колко километра? От тук до града са 27. Ще имаш ли батерия? Ще имаш. Пробвай, бе. Ще вървим заедно, ако искаш. Сега е момента да ги пробвате. Ай! Значи, тук е междинната бариера, а... Къде е? А, ето е камерата вдясно, да, виж слънчевия панел, дето тя е нон-стоп. И някъде друга да има, виж отсреща къде е другата. Здравейте. Да се усмихваме ли? Да. Значи, с детектор на движение, те по принцип не би трябвало това нещо да го сложат тук. Това си е чисто административно решение. Границата е ето левия завой, след това има още едно ляво завойче и една 150 метра. Ага. Вече с браздата, има си пост там граничен, той тук е някъде сега, тук най-вероятно е тук горе на зяпа някой, но това е друг въпрос. Да. Абе, пазят си хората сега, бежанци има. Това е. Да. Ба го колецам, сложите една хубава бариера, да, така е. Това е. Тук вече горе е това височкото, вече е самата граница, е тук по билото. Виж колко сме близко. Хай на фанари. С тротинетките ли? Снимка да я направиш така. Добре. Много малки слънчеви панелчета. Това зарежда ли? Зарежда, ама аз като гледам тя на сянка, какво зарежда,